Защо е важна емоционалната интелигентност? Тя е особено важна в днешно време, защото съвременната работна и социална среда изисква висока степен на адаптивност, добри междуличностни умения и способност за справяне с стреса. В една така много динамична обстановка, където комуникацията и сътрудничеството са наистина ключови, хората с по-развита емоционална интелигентност са и съответно по-успешни в изграждането на доверие и разрешаването на конфликти. Например, в ситуации на променящи се работни условия, като дистанционна работа, въвеждането на нови технологии, служителите с висока емоционална интелигентност се адаптират съответно и по-бързо, тъй като разпознават своите емоции, разпознават нуждата от такава промяна и реагират на такива промени позитивно. Също така, хората с висока емоционална интелигентност, както споменах, умеят да изграждат здрави връзки и да разбират емоциите на другите, което е решаващо за сътрудничество и ефективна комуникация, дори за така наречения teamwork. Например, лидер, който проявява емпатия и разбира трудностите на служителите си, може до голяма степен да предотврати текучеството и да създаде работна среда, в която хората се чувстват ценени. И дори в личен план емоционалната интелигентност помага за поддържане на едни стабилни, подкрепящи връзки между членовете на семейството, тъй като включва умения като активно слушане, разбирателство и съчувствие. 80-те години навлезнаха новите технологии, за първи път се сблъскахме с компютрите и бизнеса видя, че ние трябва да имаме лидери. И лидерите се изграждат с много силна емоционална интелигентност. 90-те години големите корпорации, особено на Запад и отвъд океана, видяха, че трябва да имаме лидери на всяко ниво. Това е причината емоционалната интелигентност да придобива такава популярност. В момента ние не можем да си позволим в този забързан свят, където новите технологии и изкуствен интелект управляват света, ние не можем да останем без лидери. Лидери трябва да имаме на всяко ниво в една организация и видяхме, че в организациите 60% от менеджерите казват, че ние трябва да имаме лидери и комуникацията на всяко ниво трябва да бъде много добра. Едно от основните качества, които ние търсим в успешните служители като менеджери, е тяхното ниво на комуникация, разбиране на емоциите и това да се справят под стрес с постоянните промени. И това няма как да се случи, ако ние не развиваме емоционалната си интелигентност. Вече споменах, че в момента големите организации мене ме търсят основно за емоционална интелигентност, обучение, мотивация, комуникация, справяне с конфликти. Това са основните теми. Тоест, ние като хора не сме изградили уменията да комуникираме правилно. И това е основата всъщност, защо емоционалната интелигентност е толкова важна. Основните корпоративни обучения отново се фокусират върху това, което ние не можем да научим в училище и организацията няма капацитета в повечето случаи да отделя толкова време. Това, разбира се, е ниша, която е добре дошла за мен, но като цяло виждаме, че това излиза от нормалния човешки мозък, който се развива за да оцелява. Абсолютно съм съгласен, че комуникацията е ключов елемент за това едни служители в един екип да могат да работят успешно. Основната причина за успешната комуникация е, за съжаление, егото. Защото за повечето от нас, в повечето случаи, е по-важно да бъдем прави и да се наложим, отколкото общата идея, която ни е събрала все пак там като служители на тая компания, да върви напред. И наистина, изключително често хората в екипите го забравят това нещо, тази обща цел. Дори на ежедневно ниво, някаква задача, която трябва да бъде свършена, те я забравят и се вглъбяват в неистови опити и борби, нали, да бъдат прави. Не умеят да комуникират по позитивен начин, работят само с информативни изречения, т.е. това е така, защото е така. Мечо пух, нали? Сещаме се. Вместо да задават въпроси. Може би и за това ще поговорим по-натам. Защо хората не задават въпроси? При положение, че това е пътя, за да разбереш откъде идва, както се казва, позицията на другия човек. Преди да стигна
някой да го обучавам как да се справя с колегите си, в повечето случаи се опитвам да го науча да си управлява неговите емоции, или нейните съответно, и как да се оправя с хората, които са най-близки до нас, семейство, приятели. И там имаме недобра комуникация и ние реагираме в повечето случаи, отколкото да изслушваме. Дори най-близките хора около нас. Така че когато аз започвам да обучавам някой, първо минавам през това да се научиме да се разбираме с най-близките около нас. Семейството е идеален пример, защото моята практика показва, че хората възприемат членовете на семейството си като хора, с които могат да си позволяват много повече. На едно ниво, да, така е, могат да си позволят по-различен тип поведение, но ако става дума за уважение и за комуникация, не виждам никаква причина да третираме хората в семейството си по-различно, отколкото третираме колегите си в работата. Със същото уважение, с което подхождаме към колегите в работата, трябва да подхождаме към нещата, които искат да ни изкомуникират хората в нашия най-близък кръг. Дори още повече, защото са ни по-близки. Успеха аз си го свързвам с емоционалната интелигентност и това как може да се контролираме, да познаваме себе си. И винаги им казвам, тренираме върху всички. Когато почнем да се учим на емоционалната интелигентност, почвам да обяснявам различни емоции, аз давам задачи. Опитай да приложиш тази методология върху най-близките човек, върху децата, върху родителите. Но същото го прави и в корпоративната среда. За да се упражняваме, трябва върху всеки възможен субект ние да действаме, да използваме съответните техники и методологии, защото това е дълъг процес. Всяка промяна не става за един ден. Не може да направим коремни мускули с една коремна преса. Трябва много упражнения. И на всички им казвам, колкото повече се упражнявате, толкова по-добре ще ставате. Децата, хем от една страна, са идеален обект наистина за такива упражнения. От друга страна, ние имаме отговорност към тях да ги научим точно на тези основи на емоционалната интелигентност, на емоционалната грамотност и после на емоционалната интелигентност. Да ги научим да си разпознават емоциите и да ги научим да ги регулират на следващ етап. И ако ние сами не регулираме собствените си емоции, когато общуваме с деца или с други членове на семейството, децата ще го изкопират това поведение и поставяме ги на пътя към провала, ако става дума за емоционална интелигентност. Още във въведението сме отделили една хубава тема за различните цикли, през които ние минаваме през живота си. Разделили сме ги на 7 години. Ще говорим за това, но наистина, когато имаме деца, ние трябва да се научим да се съобразяваме, какво искаме да им предадем, да разберем как работи човешкия мозък и в кои години как да се държим. Ще давам много примери, особено с хора, които имат деца. Децата се променят, израстват, но родителите не знаят какво да направят. Ще говорим специално, когато влезнем в пубертета, как губиме връзката с родителите си. Понякога не може да комуникираме, но това е малко по-късно.